Декларация на Националния фронт за спасение на България. В тези дни на всенароден гняв срещу терора на електроразпределителните дружества и антисоциалната политика на правителството, Националния фронт за спасение на България призовава всички свои членове и симпатизанти активно да се включат като граждани в масовите протести по цялата страна. Воден от убеждението, че интересите на милиони онеправдани българи стоят над партийните интереси, Националният фронт изцяло застава зад пробуденото гражданско общество и призовава всички патриотични сили да обединят усилията си за сваляне на корумпираното правителство на ГЕРБ. Националният фронт за спасение на България отхвърля половинчатите мерки на правителството срещу монопола на електроразпределителните компании. Ние предупреждаваме обществеността, че обещанието на Борисов за символично намаляване на цената на тока и отнемане на лиценза на ЧЕЗ е прах в очите на хората, защото става дума за продължителна процедура с неясен изход. Голямото зло за България са не само монополите в икономиката, но най-вече изпълнителната власт, толерираща тези престъпни монополи. Затова незабавното сваляне на правителството на Бойко Борисов е общо национална кауза, която не може да бъде партийно отцветена. Ако искаме да имаме чиста и свята република, завещана ни от апостола на свободата, българският народ трябва да отхвърли бездарното управление на ГЕРБ и така да сложи край на една омразна диктатура. Да живее България!